Ако си търсите яки игри, периферия, джаджи или книги, купете ги от OZON.BG с промокод Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ни. Здравейте, приятели, аз съм Слави и продължаваме с част 2 на епопеята ни по отварянето на всички фенартове от Стара Загора и представянето на книгата там. Най-активният град определено е Стара Загора, за което ви благодаря. Уникална атмосфера. Ако сте изпуснали първа част на фенартовете и се чуете как така втора, моят фенарт дали е минал, горе в дясно може да изгледате и първата част, час и половина епизода. Този също, ако минеме час и половина, ще направим и трети. Хора просто са много, много са. Много ви благодаря. Уникални сте, разговорци, уникални. Атмосферата беше страхотна в моя. Благодаря ви за многото подаръци, за милите думи, за прекрасното изкарване. Страхотни сте. Така, продължаваме директно. Не губим време с един много як фенарт. Гледайте сега какво става. Бойна кутия, хора. Бойна. Чакайте малко сега, че аз директно започвам от както оставихме първия и ще трябва да режем. Ще режем и ще отваряме. Слави, в клип, моля те. Добре, имам инструкции. В клип е. Добре, това го махаме. Да видим какво има вътре. Оле, те са много неща. Чакайте сега, чакайте малко. Това е положението, хора. Оооо, имаме играчка за малката и тоя е лаптоп. Това е първият лаптоп, между другото, никой не е подарял. Благодаря ти много, оставям го ето тук в нейната секция. Чакайте да си намеря малко местенце. И да видим нататък какво става. Имаме рисунка на Леон. Слави! Земята, дано да стигнеш. Слави, ти си най-якия на земята, дано да стигнеш 500 000 абоната. Благодаря ти. Аз се казвам Дан. Благодаря ти, Дан. Оставяме тука. Ей, кой има вътре? Имаме топчета. Много играчки си ми сложил, честно. Имаме колички. Много колички. Това са за малките, сигурно. И лего части. Сега, знаеш какво ще направим? Оставям ги тука. Еде да няма някой писанце. О, има и водка, лего. Благодаря ти много за фенарта. Има и тиксо. Местим го насам, после ще си го разгледам и ще видя какви неща си ми дал. Отдолу също има някакви неща. Не знам от кой обаче. От Дан, ама... Насякъде си разпръснал и много тиксо и не мога да се оправя. После ще си го разгледам на спокойство, защото иначе целият клип трябва да е за твоя фенарт и другите ще се сърдат. Така, сега, чакайте ви откъде почнем. Ай, със след този друг мистери бокс, между другото, много мистери бокс имаше във Варна. Варна, боже. Стара Загора, разбира се! Стара Загора! Така, The Clashers! От Лора и Жаки. Я да ви, момичета, какво сте ми направили. Ето съдържанието на кутията. Имаме писмо. Имаме куп карти. Clash Royale Fortnite. Имаме мече за малката. Имаме... Чакайте да ги изкарам. Ето го мечето. Оставям го тук при нейните неща. Имаме химикали и карти. Естествено те отиват ето тук. Имаме книжка. Как се срещнали? О, супер. Оставяме тука. Ще я прочета после. Имаме Ханко брат. Заветът на българите. Страхотно отново. Чекайте да си оставяме тук някои неща вече. Календар. Пайк. Имаме и донейшън. Това са английските пари. Оставям ги тук. И хайде да видим писмото. Така. The Clashers, ти си ми любимия ютубър, но дано събереш 500 000 абоната, дъщеря ти да е жива и здрава, посъпи, съжалявам за грозописа и това, че рисувам грозно. От Лора и Жаклин. Благодаря ви, момичета. Мерси за всички подаръци и за мини маркерчета, които са много яки. Сега събирам си ги ето тук и отива при секция кутии, където после ще ги оправям и разпределям, че тук вече стана голяма лудница. Така, продължаваме напред с още един... Мистери бокс, който този път е по-квадратен и по-опакован, но знаете, моето тайно оръжие вече, имам два всъщност, предния фенар ми подарихте и още един такъв нож, само че бял, който е уникален. Така, успях да отворя, дали? И така, я да ви сега какво става, свитък. Subscribe и лайк. Така, вадим дъвкашок. Оставям ги.
имаме пачка с евро, внимавай, не са истински. Верно ли бе? Няма ще познае. Благодаря. Това какво е? Някаква с... Много малки неща има тук, няма да ги гледам всички. Затова отваряме да видим първия свитък. Слави, ти си най-добрият ютубър. Сега съм ти приготвила една игра. Правилата са... Аз съм ти написала едни листчета и едно изречение. Трябва да го свържеш в изречение. О, тук имаме цяла игра. Съжалявам, че писа с различни почести, така е по-интересно. Добре, няма проблеми. Само че сега няма да играем играта. Ами, по-нататък, че ако тръгнем и да играем, ще се сърдат много. Здравей, Слави, първо искам да се извиня за грознописа. Първо искам да ти благодаря. Добре, два пъти първо. Искам да ти благодаря, че дойде в Стара Загора. Тук почти никой не идва. Пожелавам ти 1 милиард абоната. Честита да ти е дъщеричката и да ти е жива и здрава. Прекрасна точно като теб. Ти си уникален и ти си моето любимо нещо в YouTube. Винаги очаквам ново видео. Това е Жасмина, четвърти клас, Стара Загора. Благодаря ти много, Жаси. Надявам се така да ти викат Жаси. Тук имаме познай преди да отвориш. Сламка. Или молив. Я да ви. Не познах. Това са от тези светещите пръчки. И като ги чупиш светът, нали? Да. Ха-ха, много яко. Нямал съм такава. Ето така спрей. И вижте как се промени цвета, не знам дали се вижда на камерата. Оставам се тук много готино. А, имам още един свитък, чакай сега да... Чакайте, че те са много. А не, тук е рисунката. Барбериана, благодаря. Тук имаме... Писъмце. Опа! А, това е май на Никол. А, лично от мен е гривната. О, благодаря ти. Супер е, оставаме тук. Дъвките шок ще ги тествам. А кутията ти отива при другите кутии за после, където ще си ги разглеждам самостоятелно. Надявам се тук да не е бутна зад мен, че е малко по-широка. Така, хора, продължаваме с една по-голяма турба. И да видим какво става тук. Сега грабвам си направо. Тук имаме лайк, това е от Дани Хасково. Я да им отзад има още нещо. И сабскрайб, разбира се. Лайк и сабскрайб, това са класиката, върват две. Я да им сега. Слави, прави повече, снимай на Brawl Stars, напред към 500, прави повече класации. Напред към 500 000 абоната, много си готин, Слави. Да, но от мен твоите клипчета уча всеки ден, благодаря за това, продължавай така. Смело напред върви към 500 000, това е от Георги за Слави. Благодаря ти много, Георги, изброил си игрите. И наме нататък с още един свитък тук. Айде, какво става сега? Така. За Слави от The Clashers от Али Идея, град Стара Загора. Много харесваме видеята, които правиш. Пожелавам ти да достигнеш 500 000 абоната. Дъщеричката ти е много сладка. Пожелавам и да успея в живота като теб. Много щастие и здраве на цялото семейство. И виждате корицата на книгата ми, нарисувана. Много яко. Благодаря много. Това ни е от Али Идея отново. Благодаря ви, момичета. Оставяме ето така. И продължаваме нататък. Тук имаме един специален свитък в една специална турбичка. Я да видим сега. Ха-ха-ха-ха. Много яко. Дано се вижда хубаво. Това са масли дъщеря ми, нарисувани от тъмнела за 50 факта за мене. Това е от Клаудия Аврамова и Анджела Аврамова. Благодаря ви много, момичета. Наистина много готина рисунка и много хубаво рисувате. Супер сме. Така, сега свитък е, затова го оставам при свитъците, защото иначе той това май е свитък, там трябва да го мръдна. Така, ще го махнем и него, защото ми надига правите рисунки. Оставям го ето тук на него. И така, минаваме нататък. Грабвам си още една шепа фен-артове от тази мегатур. Маре, чакайте, че се разпиляха. Опа! Опа! Хюх, така, Николай Попов за The Clashers. Имаме един много як Ice Wizard. Николай, много хубаво рисуваш. Слави, ти си ми любимия ютубър. Надявам се да достигнеш 1 милион абоната. Продължавай да бъдеш все така як. И моля те, играй на други страшни игри. Добре, това е Ice Wizard. Благодаря ти много. Ядем сега в тази турбичка. А, книжка. Книжка за малката. Супер е. Оставяме тук. Така. Ядем сега какво става.
Здравей, Слави! Не нарисувах нищо, защото не мога. Но искам да ти покажа, че си... Не искам да ти кажа, че си българския PewDiePie. Дано по абонати и гледания го стигнеш даже и да го минеш. Благодаря ти много. Моля те много, започни да играеш Far Cry 3 и Euro Truck Simulator 2. Моля те, кажи дали харесваш книжката на Никол. Много е як. Много. Това какво е в клип? Ага, тук има телефон, който е скрит. Благодаря ти, че си го скрил. Оставяме го тук, махаме торбичката и продължаваме нататък. Така, имаме една рисунка тук и пише: Слави, ти си ми любимия ютубър. Да, има по-често Clash Royale и Brawl Stars. Събереш 1 милион абоната на Тривиадор Скелет от Златомира за Слави. Благодаря ти много, Злати. Оставяме го тук. Следващата рисунка ни е от Йоана Димитрова. Здравей, Слави, пожелавам ти да се прочуеш в цял свят. Супер, благодаря ти много. Нека абонатите достигнат 800 милиона. Продължавай да правиш такива страхотни видеа. Ти си ми любимия ютубър. Ние те подкрепяме. Благодаря ти. Много означава това за мене. Ето го и твой фенарт. И отзад пише за The Clashers. Благодаря ти отново. Оставям си го ето тук. И продължаваме напред. Ем сега какво става тук. Някаква сцена от Brawl Stars се развива. Напред към 1 милион абоната за Слави. От свети ще разбереш кой. Аз виждам, това е Брок. Дъщерята е много сладка. Мерси, това е от Крис. Благодаря ти, Крис. Продължаваме. Айде, тук има един изпаднал фенарт. Имаме Леон и ламата. Т.е. тая кирката лама, която е. Скъпи Слави, ти си любимият ютубър и правиш интересни топ класации. Също така геймплей видеята ти са много забавни. Пъса задобряваш на Fortnite от Никола Бинев. Благодаря ти много, Никола. И горе-долу задобрявам, да. Така. Тук ще режем. Ето така. И така, ядем сега. Оу. Имаме няколко фенарта тук. Проверявам, нямаме нищо повече. Сега, имаме едни Brawl Stars фенарче. Оставяме го тук. Имаме лайк, сабскрайб и, разбира се, послание. Здравей, Слави, честито 400 000 абоната. Дано ти харесва това, дано ти харесва нещо, което съм ти направил с брат ми. Моля те да посетиш канала Black Enderman с 16 абонати, икона на канала от Боромир Кючуков. Благодаря ти много, Боре. Оставам го тук. Много хубави неща си ми направил наистина. Сега ще се видим тук, остава. Виж такъв Леон. Много як Леон. Ядим отзад какво пише. Здравей, Слави, ти си ми любимия ютубър. Моля те, продължавай да ни забавляваш и научиш клиповете и дано стигнеш 1 милион абоната. Пъса, извинявай за грузното писане, град Стара Загора от Даниел Димитров. Много е як, Леона. Много ти благодаря, особено в тая рамчеса, която се го направя. Супер, мерси много. Ядем тук какво стана сега. Имам още един фенарт. Слави, пожелавам на теб и твоето семейство да имате здрави късмет. Благодаря много. Дай Боже и на тебе. Да ни се връща, на всичките сме живи и здрави. Въпрос, какво ти се падна от баницата с късмети? Паричката. Това е от Мартин Стоянов, град Стара Загора. Идеи за топ класации, 50 невероятни факта. Топ 10 най-странни домашни любимци. Топ 10 най-добри филми и топ 10 невероятни факта за Марвел. Готини идеи, може би за забавната поредица развлекателно, която почнахме. Я да видим сега тук какво става. Ето го и този фенарт. Да видим какво пише. Слави, може би ще ти пожелая нещо като другите. Пожелавам ти да имаш 1 милион абоната. Ти си най-готин ютубър. И аз имам ютуб канал, той се казва Денис БГ. Снимай на Fortnite, извинявай за грозното писане. Мерси ти много, мерси много, Дениславе, за рисунките и успех с канала. Я да видим сега какво става тук. Така. Имаме, разбира се, моите любими спайки Тара. Само да видим от кой са. От Стилян Петков. Благодаря ти много, Стиляне. Слави, надявам се да ти харесат фенартовете ми. Стилян Петков, благодаря ти. Аз да видим и този. От Стилян. Отново една мини пека. Благодаря много, Стиляне. Оставяме тази турбичка на там. Я видим сега какво става. Охо. И какво става сега тук. Вижда ли се добре? Колко хубаво рисуваш. Така, The Clashers, Brawl Stars, топ класации, сезона 3-4, може би. YouTube, Deviant, Jade, Instagram, Еди Какси. Но това е, поне YouTube ти казахме да си списал името. Поне аз не го виждам, благодаря ти. И един свитък, зелен. Айде ми какво става сега. Опара, заповядайте. Айде да прочетем писмото.
Здравей, Слави, ти си най-якия ютубър на света. Пожелавам ти колкото абоната има PewDiePie и да имаш двойно-тройно повече. Благодаря ти. Кажи на хората да праснат по един лайк и да се абонират с камбанка и да си вземат нещо от ZoneBG, ползвайки кода Clashers, мерси много, за 10% отстъпка. Въпроси: защо спря DJ онлайн? Защото е малко мутна. Ще видим дали ще продължим. Когато дъщеря ти порасне, ще продължи ли с канала? Не знам. Ще го покажеш ли в клип? Мисля, че да. Това пише. Така че ето, показвам го в клип. Благодаря ти много за свитъка. Оставям си го тук в секцията с свитъците. И продължавам напред да видим какво има тук. Здравей, Слави, ти си един от любимите ми ютубъри. Благодаря, че направи това турне и успя да дойде в Стара Загора, за да мога да присъствам на една от фен срещите ти. Ти си най-готиният български ютубър и продължавай все напред към 500 000 абоната. Ай, чести ти 418 000. Това е от Ивелин Илиев от Нова Загора. Не дойдох, но дойдох в Стара Загора за фен срещата. Благодаря ти много. Имаме и донейт, само че ще си го отворя. Ей, благодаря ти много. Наистина няма нужда, но ти благодаря, оценявам го. Оставям го тук и фен арта ти. Ето така. Продължаваме. Чакай сега, коя кутия беше? Всъщност, коя турба? Че се обърках нещо. Или ние оправихме тая. Ай, с един мистери бокс. Втори мистери бокс. И два свитъка има в тази турба и не я елиминираме. Сега останаха още мъничко. Мисля, че ще се опра... О, чакайте бе! Тук пропуснах една турба. Хора! Това е за Слави от The Clashers. Коледна турбичка. Чакайте да видим, че да не пропуснем някой. Ето го и фенарта. Хайде да прочетем. За Слави от The Clashers. Слави, ти си най-велики ютубър някога и мога да ти пожелая здраве, щастие и късмет. Напред към 1 милион сълове. Благодаря ти. Много поздраве, Legendary Trio-то. Ама да сте живи и здрави, снимай повече Brawl Stars. Поздрави от 6-ти А клас, Ол Свети Никола. Лайк за Слави от Мони Костов, град Стара Загора. Опитах се да те нарисувам, но излезе като гном. Добре, благодаря ти много. Оставам го ето тук. Хартията е мека. Тук има втора част. А, това е донейшн. Благодаря ти. Оставям го ето тук в секция донейшни. Това лище може да отиде там. И сега имаме два бързи свитъка преди мистери боксовете. А, още един донейшн тук от 5 хора. Благодаря ви, но наистина няма нужда. Здравей, Слави, аз съм ти много голям фен. Ти за мен си най-добрият ютубър на света. Пожелавам ти все така с клиповете и класациите. Продължавай все така с клиповете и класациите. Знам, че е малко, но от сърце не е малко. Благодаря ти много. От Димитър Атанасов. Мерси много, Димитре, за донейшна. Оставам го тук. Това е фен арт. Ето така. Сега, чакайте, малко да сгънем. Да се... Опа! Готов. Я да видим сега следващия свитък, който е много цветен. The Clashers. Така. Слави, моля те, качвай на Brawl Stars. Ти си най-най-най-най-най-добрия ютубър за мен от Ростислав Николов, Николаев Костадинов на 10 години от 4-я клас Стара Загора. И The Clashers 618 000. Благодаря ти. Свитка отива при свитъците. Мерси много и за пожеланията и ще качваме повече на Brawl Stars. Но сега, време за Mystery Box. И The Clashers Victory. Само Fortnite и Brawl Stars. Имаме едно момче. Благодаря. Отива тук. Имаме, предполагам, карти. Естествено. Това са Yu-Gi-Oh карти. Май. Даже в кутийка, благодаря. Ето тук. Имаме едно купче на Руби, което е по-малко. И една монета. Някаква златна монета. Така, я да ми сега откова всичко това нещо. Така. Имаме, разбира се, и рисунка. Не може да ми е без рисунка. Brawl Stars. Здравей, Слави, аз се казвам Денис и съм твой много голям фен. Искам да ти пожелая да стигнеш 1 милион абоната и ако можеш да снимаш повече на Brawl Stars. Ех, тая Brawl Stars много искате, как няма да снимам? Ще снимам, разбира се. От Дени за Слави пише горе на кутията. Мерси много, оставяме, вече не знам къде да ги оставам. Но тук имаме още една мистериозна кутия пише. Странно прозрачни неща има вътре. Я да видим. Това се е изтрило. За дъщеря ти, имаме гривничка. Чакайте, че като го пипне и се трие.
Гривничка, благодаря ти много, оставяме тук. Сега. За жена ти, Петя, благодаря. Мерси, това са мартинички. Благодаря. И това предполагаме за мен. Да, за Слави. Мерси, чакайте да го отделиме. Така, така. Я да ви сега какво пише. Писмо. Тук имаме играчки. Здравей, Слави, аз се казвам Тодор Венелинов Неделчев. Съжалявам за грознописа, но бързах. Пожелавам ти много здраве, късмет, щастие да стигнеш 1 милион абонати. Надявам се да ти харесат нещата в мистериозната кутия. И едно топче за теб, а другото е за дъщерят. И моля те, ги изпращаме в... Тук не... Не знам, нататък не знам наистина. Благодаря ти, Тодоре. Имаме топчета и рисунки и книжка. Питър Пан. Оставяме при секцията за нея. Другите ги прибирам тук обратно и те отиват в секцията с кутийките. Така че затваряме. Това може да го махнем. И това идва тук. Така, сега какво ще кажете? Да придърпаме малко от далечния край, че сигурно ги гледате от предния епизод и се казвате кога ще го отвориш, кога ще го отвориш. Не, хора, аз после няма мога да излезна. Нека сме живи, здрави, това са радостни моменти. Така, сега да направим една хубава граница между те, които са отворени и те, които не са, и мисля, че ще се справим в рамките на този епизод. Първо, показвам се аз в формата на принт. Здравей, Слави, пожелавам ти да е живо и здраво цялото семейство, да имаш най-много абонати и ако имаш възможност, можеш да снимаш клипове на твоята дъщеричка, много е сладка, от Ралица Коева, Стара Загора, трети клас. Първо място, най-добър ютубър. Благодаря ти много, Ралица, оставаме тук. Сега, ей, тук отворих. Тук стана беля. Отворих една кутия без да искам, като изсипвах нещата. Предполагам, пожелание, това са част от нещата вътре, затова почвам направо с нея и ще отворим пожеланието. После как ще го правим тук, не знам. Така, сега я да видим пожеланието. Започваме с него, извинявай ако съм объркал реда. Да клашър, Слави, ти си най-добрият ютубър и сега си 420 хиляди, но аз ти пожелавам да станеш 1 милион чи отгоре. Твоята дъщеричка е уникална и ти също с най-голямо сърце ти пожелавам здраве, любов, щастие и късмет. С любов, Мерти или Марти. Чакай да видим от кой. Това сега в пясъкът ще намериш нещо, Марти. Сега няма да ровим в пясък, защото всичко ще стане дроп. Оставам си го тук за после. Тук можеш да сложиш твоя снимка. Мерси. Тук имаме такова оригами като борче. Зайче, мече, където знаете за кой са. И тук имаме книжка «География за Слави». Сважно дърво. Сважно дърво значи плодовете, дърветата, те са масата, дърво, махаш го дърво. Това по-ше го чета. Много е дребно, не мога да го разчета. Благодаря ти много, и ако ставам го тук. Само че от кой е? А, защо не пише от кой? От Мерти за Слави. Благодаря ти, Мерти, извинявай, че ти отворихме кутията преждевременно. Оставяме тук, ще разглеждам после тези странни неща в пясъците със сигурност. Ще са ми интересни. Така, дайте да ви поймем в тази турба. Чакай да ви сам как сме с времето. Имаме време, продължаваме. Засичам се аз какво оставя, хора, за да мога да разделям епизодите. Виж такъв як барберен, бе, хора. Такъв не бях виждал до момента. Ето го и него, оставям го тук. Я да видим сега. Fortnite. Слави, продължавай с поредицата на Fortnite Save the World. Те са много интересни и благодарение на тях може да си купя Save the World. Продължавай с Brawl Stars, както и с клип традицията Box Opening. Да, ще отваряме. За Clash of Clans, както... Всекте така... Моля те, направи и втория акаунт. За Clash of Clans нямам време. Благодаря, че дойде в Стара Загора и името ми на Fortnite е Buff Arm. Аз като теб на Fortnite... Постовете, Fortnite, Brawl Stars, Clash of Clans. Това от кой е? Плюс един малък подарък от малкото ми братче Виктор, който ти е голям фен. От Диан. За Слави от Ясмин. Не знам кое е подаръка, хора, защото се изсипаха нещата. Предполагаме това. Благодаря ти много и на брати, и на тебе, и за хубавите пожелания. И продължаваме. Сега, да видим Ясмин какво ми е направила. Рязваме.
отрязваме. Много красива кутия, постарава се. Благодаря ти много. От три страни отрязвам, за да може да не изгубим капачето. И така, свитък. Естествено, гледаме сега. Скъпи Слави, докато четеш това, аз сигурно умирам от радост, че сме се видели. Искам да продължаваш в същия дух. Страхотен си, пожелавам ти всичките ти мечти да се сбъднат напред към 1 милион. От Ясмин Табакова с обич. Благодаря ти много, Ясмин, за писмото. Сега е време да разгледам какво си ми направила. Така, тук имаме пъзъл. The Clasher с 1 милион абонати. Ще го сглобявам, мерси. Тук имаме отвори. А, това е било отгоре така, обаче беше паднало. Извинявай. А, имаме карти, разбира се, имаме карти. Благодаря ти. Сглоби частите, ще. Маракаси. Ето ги. За дъщеря ти. И видео игра за дъщеря. Къде сме? Ето ги маракасите. И видео игра. А това където се е. Добре. Благодаря ти много за подаръците, Ясмин. Много мило. И вътре имаме цял дъжд от ягодки накъсани. Мерси много. Оставям ги тук. Прибирам ти твоите. Те неща, чакайте, ще грабнах някакви други работи. И с пъзела ще нарамим жена ми и малката, ще го сглобяваме заедно. Затова кутията ти отива при се... Ай, между другото, много красива кутия. Благодаря ти, Ясмин, наистина много се постарава. Оставяме ето тук при кутиите, защото вече няма място. Свитъци тайм. Започваме с първия. Напред към 500 000. Слави! 2,5 години събра 412 и 82 милиона гледания. Така е, наистина е така, хора. Благодаря ви за което. И, опа, чакайте да видим сега какво става. Това е от Мариан, Петю, Мишо и Евелин. Благодаря ви, момчета. И напред към 500 000, наистина, за огромния свитък. Най-големия до тук свитък. И продължаваме нататък с още свитъци. Охо, тук съм даже и нарисуван. Тук ме има. Ядем сега. Пожелание. Пожелавам ти да стигнеш 100 милиона абоната, нека да си жив и здрав и всичко най-хубаво. Благодаря ти, да ти се връща. Идея за клипове. Да направиш експеримент с паметта на водата. Ако искаш, може да играем малко Fortnite. Казвам се, еди как си. Описание. Слави е най-добрият ютубър, който познавам. Той прави най-яките клипове. Нека продължава в същия дух. Най-добрият играч на Fortnite. Живее с най-сладката дъщеричка. Благодаря. Извинявай, че не може да се получи рисунките. Супер си! Георги, Иван и Никола. А, и тук имаме и донейт. Благодаря ви, момчета. Наистина няма нужда. Бомбони! И, разбира се, имаме 3 лева. Благодаря ви, момчета. Оставям ги тук за V-Bucks, както казаха в един преден. Само да не изпускам нещо, знаете, че не обичам да изтървавам неща, после ми сърдите. Благодаря за този свитък. Минаваме нататък. Бомбонките отиват в секция бомбони. И така. Я, вижте какъв хубав. The Clasher, абонирайте се за Слави. Слави, ти си много як, пиш, продължай се така. Това е от Дария. С обич Дария, Слави, показвам го отблизо. Колко хубаво го е направила, като звездички навсякъде. Тук имаме един лайк. С звезда лайк. И вътре има още малки лайкчета. И звездички. Благодаря много. Затварям си го така. Мерси много. Оставям го ето тук, да мога да максимално да съм припрян с мястото, което разполагам. Олей! Мале, мале, вижте тук какво става. Чакайте, че таймера. Глед сега какво става тук, хора. Огромен свитък с подарък. 100 раути има тук, затова почваме да четеме. Здравей, Слави, аз съм Рони и ти си супер. Продължай в същия дух да ни радваш твоите супер яки класации и яките гейминг клипове. Пожелавам ти дъщеря ти да порасте мила, добра и красива госпожица. Благодаря ти. Честити 500 000 предварително. Благодаря. Това от Вероника Христова, Сияна Стоянова, от Памела Станчева. Харесва ли ти Стара Загора? Би ли дошъл отново? Харесва ми много и да, бих дошъл. Би ли играл на Subnautica? По-скоро не знам, не съм е гледал тази игра. Жълто прасе в куприва лежи. Що е то? Гатанки сега не знам. Живо си. Тук има сумата и гатанки. Сега няма да ги отговаряме тук. Здравей, Слави, аз съм Пами. Искам да ти пожелая да стигнеш 1 милион абоната.
Както и много здраве, щастие, късмет, любов, пари, жени, опа! Пращам ти много поздрави, целувки от Стара Загора, обичам те. Тук какво стана сега? Отговори. А, тук са отговорите, не, няма да ги четем, ще ги разгледам после. Здравей, Слави, аз съм Сияна, на 11 години от град Стара Загора. Много се радвам, че дойде в града, пожелавам ти много здраве, щастие и всичко най-хубаво на теб и жената и малката ти дъщеря. Дано тя порасне голямо, силно и възпитано момиче. Напред към заветният 1 милион, обичам те. Съжалявам за грознописа, защо съжалявате, супер яко, почетах си ги без проблем. Сега, я да видим какво има тук обаче. Освен Тиксо. Ще отворим. Мале, тук сега 100% ще има да разпилявам, да разпилявам. Значи сигурен съм, че ако бяхте използвали една идея по-малко Тиксо, щеше да го отворя доста по-бързо, обаче ви обичате да ме затруднявате, знам аз. Така, успявам да проникна от единия ъгъл, хора. Стискайте палци. Продължавам да се боря и ще успея. Успявам. Така, тук имаме една кутийка с бомбонки. Тя отива ето тук. Имаме крайони от тези пастели. Мерси. И от тук ги оставам. И книжка за оцветяване, много яко. Чакайте се. Значи аз с този фенър Стара Загора, ако не се заколя, това няма кога друга да даде. Я сядам. Ето е книжката за оцветяване с крайончетата, има и стикери, отива при книжките на малката. Охо, имаме и много як подарък, хора. Супер яко. Много яка картинка, The Clashers. Супер е. Благодаря ви много. Оставаме някъде тука, после ще си я преместя. Аз имам още картини, портрети, навсякъде са. Но тази наистина е много яка. Благодаря ви, момичета, и за подаръка, за милите пожелания, и за всичко, за цялото старание, и за това най-вече, че дойдохте. Наистина оценявам го много. Благодаря ви. Продължаваме нататък обаче, защото имаме още много. Охо. The Clashers, сърце. Това е от Димитър, Стара Загора. Имаме и писмо. Така, отварям го. И да прочетем. Слави, ти си моят любим ютубър. Това е за теб. Много се старах, но пак не се получи както исках. Супер се получи. Дано ти е харесало, прави го 2 дни заради училището. Малката е много сладка. Желая ти много здраве, щастие и да стигнеш 7 милиона абоната. Благодаря ти, Митко. Наистина много хубаво ти се получил. Не знам защо си мисля, че не ти се получил. Сега си го сгъвам. Писмото си го прибирам. И го слагаме в секция свитъци, защото това е почти свитък. Малко е нагънат на 3 четвърти, но се брои за свитък. Така, тук имаме нещо. Някой по-малък свитък, дано да не е изпаднал от някъде. Уникален Барбериан. Много красив, благодаря. Я да видим тук какво става. Слави номер 1. Много ти се кефе, страхотен си. Пожелавам ти много успехи, само напред и нагоре. Бъди здрав ти и цялото семейство. Това е от Георги Димитров на 10 години Стара Загора. Благодаря ти много, Георги. И мерси за уникалния Барбериан. Чакай сега да си ги изгъна ето така тези неща. И го оставяме ето тук. Мерси, наистина. Така, продължаваме нататък. Още един мега свитък. Не мега. Нормален е. Този е нормален. За Слави! Ето колко красиви рисунки има. Има Барбериан, има Леон, Apple. Пожелавам ти да стигнеш 100... 1 милион абонати. Продължавай се напред, ти си най-якия. Това е от Йордан Колев. Мерси много, Данчо, благодаря ти за свитка. Оставям го тук и продължаваме напред към 1 милион абоната. Оха, ядем сега. О, тук имаме цвят, имаме височина. Огромен е. Много е красив, благодаря. Дайте сега да прочетем. Здравей, Слави, преди всичко искам да ти пожелая да си жив и здрав и много щастлив. Ти и твоето семейство. Благодаря. Много искам да ти кажа, че косаците ти понякога ме научават и понякога ме плашат. Напред към 1 милион абоната. Поздрави Ивайло. Топ 10 мистерии на космоса. Топ 10 прокламенти предмета и факта за Слави. Топ 10 небесни мистерии. Защо член 13 ще смаже YouTube? Сега ще го видим този член 13. Май го отхвърлиха. Или поне в този му вид. Благодаря ти много. Оставям си го тука. Много красив свитък. Сега тази турба махам я, защото е празна. Имаме едно котенце за дъщеричката ти. Това е също от момчето с свитъка. А това е може би друг от Митко. За Слави, браво.
Слави, ти си най-добрият ютубър и аз ти пожелавам 500 000 абоната и прави най-готините класации. Браво, Слави, обърни. Върнах. Благодаря ти. От кой е? Така, за Слави от Митко. Мерси ми те. Минаваме нататък с един мистери бокс. После ще отворим още няколко и напредваме, хора. Ядем сега. Отварям прецизно на местата. Прецизно цялата е разкъсък. Така. Имаме още тиксо. Страхотно. Готово. О, гледай сега. Съжалявам за новото тиксо. Бонус, джемс, захарче, гривна, рисунки, The Clashers, с Кей. С те се пишем, да знаеш. Ето така. Това може би е донейшн, затова го ставам там. Бонус, джемс. Писте джемове, ами интересно ме. Донейшн всъщност, добре. Окей. Оставам ги тука. Това е, хора, много ми се напълни. Това няма да го махам. Да видим сега какво си ми написал ти. И тук даже е запушил дупката с тиксо, да не се вижда. GTA 5 Brawl Stars Clash of Clans, всички игри, които играем. Но ме е интересно писмото. Трябва да видим. Слави, пожелавам ти да си жив и здрав и много късмет в живота, да но стигнеш 100 милиона абонати. Ти си ми един от най-любимите ютубъри. Също да дъщеричката ти да е жива и здрава и много късмет в живота от Мартин Калчев. Благодаря ти много, Марти. Джемове за малката е гривната, да се почерпиш, имаме захарче и карти. Картите няма да ги пипам, оставаме в кутията, по-ще ги разглеждам и разфасовам. Така, кутиите отиват в новата втора секция за кутиите, хора, тя е до тук. И сега се присягам. Уу, нещо розово. Тук има доста работи, така че ще ги изкараме всички. Имаме и кутия. Само бърза проверка на чантата. Празна, махаме. Сега започваме с кутията. Мистери бокс за The Clashers за Слави от Марти. Отново прибягваме към ножа. Така, така и така. Сега отваряме като вратичка. Карти, от тук познавам. Оставим ги тук. Имаме The Clashers, нещо, което няма да го отварям. Така, за пакованите неща вече казахме от предния път, няма да ги отварям. Един път си опаковал Мистери Бокс, сега и втори път. Я да видим сега. Топ 10 факта за Стара Загора. Стара Загора се носи прякора център на Вселената. 7000 години преди новата ера, селището е било пристанище на три големи плавателни реки. Старозагорската опера е най-голямата на Балканския полуостров. В Стара Загора се намира най-стария в Тракия български театър, драматичен театър Гео Мирев. Много яко. Стара Загора е имал над 8 имена. През последните 10 000 години Стара Загора непрекъснато е бил обитаван. Старозагорската зоологическа градина е най-голямата по площ в България. Стара Загора е наричан градът на лепите. Около 107 година император Траян минава през района и решава да нарече града на себе си, Августа Траяна. Точно така. В Стара Загора са родени и вдъхновени много наши поети. Наистина един уникален град имате и много се радвам, че успях да дойда там. Сега хайде да гледаме какво става тук още. Пак има нещо, което после ще отворим. Аз ти казах, не си опаковайте толкова нещата, защото ме затруднявате. И ще го разгледаме по-нататък да видим и от кой е Марти. Благодаря ти много, но така като си ги опаковал, нямаме време, защото епизодите ще ни станат много, много дълги. Така, за целта продължаваме нататък. И имаме един свитък с Мини Пека и Барбериан. Слави, аз съм твой голям фен. Първото, което искам да ти пожелая, да сте живи и здрави и да има любов в сърцата ви, много усмивки и да стигнеш 1 милион абоната. Аз съм трети клас с Иван и Йордан. Ударете по един лайк и се абонирайте. От Румяна е това. Благодаря ти, Руми. На колко си? На 32. Ще идваш в Стара Загора отново. Да! Гордееш ли се с постижението си? Да, особено с книгата. Кой ти е любимият певец? О, няма. Слушам каквото ми дойде. Честно ти казвам, даже не мога да се сетя кой ми е любиме. Ама ти ми напиши в коментарите твой любим. Така, сгъвам свитка. Отива ето тук. И продължаваме с още два. Тая турбичка може да я махнем. Така, я да видим тук какво става. Слави The Clashers от Йордан Вълов.
Слави, аз съм един от твоите фенове. Продължавай да снимаш топ класации, Brawl Stars, No Love за теб. Мазна реклама на моя канал. Искам да го покажеш във видео. Ето, показвам го. Заповядай. Така. Мале, вече сигурно в трети час снимам хора. Ама това е, действаме яко. Старозагорци, уникални сте. Така, The Clashers от Иван. Ето и рисунката. Хайде да прочетем. Здравей, Слави, аз съм Иван от Стара Загора. Много харесвам видеята ти. Абонат съм ти и на двата канала. Благодаря ти за подкрепата. Пожелавам ти много здраве, щастие, успехи и също така и на семейството ти. Надявам се да достигнеш 1 милион абоната. Аз съм в трети клас. Надявам се да идваш повече в Стара Загора. Ти си номер 1. Въпрос, кой ти е любимият цвят? Казахме, черно. Обичаш ли книга, която е любимата книга? Точно защото обичам книги, нямам любима, имам много, много любими книги. Кой ти е любимият филм? Същата е ситуацията и там. Харесва ли ти Стара Загора? Много. Продължавай с видеята, много ми харесват. Отзад ще намериш рисунка, нарисувана. Не рисувам много добре, но все пак се постарах. Надявам се да ти хареса. Най-важното е семейството да сте живи и здрави. Много харесвам клиповете ти на Тревидор и Brawl Stars. И за тези, които гледат, абонирайте се за да клаваш и оставете лайк. Благодаря ти много и за рисунката, много е хубава. Оставяме го тук при другите свитъци. И да видим какво става сега тук. За The Clashers от Вера и Велизара, град Стара Загора. Ще имаме рисунки. Да, това е като папка. Чакайте сега. Тук имаме една ракетка SUP The Clashers 400 000. Имаме, опа, The Clashers Gaming, емотиконите на... Чакайте, тук има един свитък. Емотиконите на Brawl Stars. Тук имаме The Clashers. Имаме писмо. Съжалявам за грознописа, ако може направи анбоксинг на някой лаптоп. Обещавам ти, че ще прочета цялата книга. Послепи си напред към 500 000 и още повече мега яки ютубър. Между другото направихме на HBO Man, сега следва, знам вие вече даже можете го гледали, на един страхотен Asus ROG. Моля те кажи в клип, много поздрави на Стара Загора. Много поздрави на Стара Загора. Ето. Така, тук показахме го това. Имам даже и портрет. Това е отново от Вяра и Велизара от Стара Загора. The Clashers сърца, благодаря ви. Голема, разбира се, Вяра и Велизара. Доста работи сте ми подарили, момичета, благодаря ви за което. Сега, тук има един фенарт. The Clashers с релефни букви, хора. Здравей, Слави, ти си най-якия. Пожелавам ти над 10 милиона абонати и по 1000 лайка на всяко видео. Минимум! Мерси за Слави от Марти Делева. Благодаря ти много, Марти, много е яко и си ме нарисувала. Само очилата си ми забравя. Карай, без очиласта. Така... Отново имаме специален анбоксинг на... Абе, никога не се получава добре тиксо и хартия, да знаете. Но аз се справих страхотно с ножката. Я да видим сега. Здравей, Слави, какво правиш? Мена, анбоксинг на фенатове права. Как си? Това е един лайк бутон. Пожелавам ти всички на света да го натиснат. Айде! А това е специално за теб. Тук имаме фигурка. Слави, опитвал ли си лукчета с джинджифил? Не. И портокал. Добре, ако не си ми даваш едно. Ето тук за малката. Слави, ти си ми любимия ютубър на всички времена. Продължавай да ни радваш и горе имаме още една играчка. Това е от Лъчезар Славчев. Благодаря ти много за подаръците, Лъчо. Прибирам ги. И как си? Не, да, добре съм. Супер, това ми хареса. Тук после ще разхвърляме подаръците по своите получатели. Но преди това продължаваме напред с още един фенарт в турбичка, която отделяме. И ето един прекрасен брок. Хайде да ми какво си ми написал. От Християн Генов и Димитър Бойчев, Brawl Stars Брок. Здравей, Слави! Пожелавам ти много здраве, щастие, късмет, любов, да стигнеш 1 милион абонати, да е живо здраво семейството ти и на Brawl Stars да ти се падне Леон. Идеи за 50 невероятни факта. За храните, за интернет, за растенията. Благодаря, много с хубави идеите и със сигурност ще помисля върху тях. Поставям ги тук. Така, да видим следващото. А, имаме един пайпер. Опа, ето го и него. Това отново е от Димитър Бойчев и Християн Генов. Да сте живи и здрави със семейството. Много успехи и милиони те очакват. Добре, благодаря ти. Оставам го тук. Ето така. Мерси много. Тук си поразчистих малко нещата. Сега, хайде да си дръпнем една турбичка от по-отпред с една много голяма... С една много голяма плюшна играчка, която ще оставим ето тук, до микрофона. Имаме така,
Турбичката е празна. И свитък тайм. Така. Имаме донейшън. Чакайте си го откъсна, да го оставим още в началото. Fortnite! The Clashers, Clash of Clans, Donation, Стара Загора, Brawl Stars. Това е от Антон Атанасов, Стара Загора, за най-големи от всички ютубери. Благодаря ти много, Антоне. Означава много за мен, оставям си го тук. Това е обаче свитък, така че отива при свитъци, защото ми нарушава хармонията на правите листове. The Clashers, the best ютубър ever, абонати 381 хиляди. И това да не е някой по-стар. Слави, според мен ти си най-якият. Ти ме озари с идеята да направя канал. Продължавай. Правиш най-яките топ косаци от всички ютубери ever. Много те обичам, ти си велик. От Виктор за Слави, ти си ми любимия влогър. Отвори ме, не ме показвай на никой. Добре. Има и телефон. Добре, благодаря ти много. Аз не звънкам, защото ще ми изтича номер и трябва да си го сменям. Наистина затова не искам, иначе се радвам, че се видяхме. Така, тук имаме... Опа, чакайте, че го скъсах. Това предполагаме пак донейшън. Да, кръгличко, оставам го тук, но да прочетем писмото. Здравей, Слави, извинявай за горознописа и рисунките, пожелавам ти... Рисунки? Пожелавам ти да вземеш абонатите на PewDiePie и ти най... И да си най-радостният човек на света. Лайк, сабскрайб, десит, фортнайт, всичките. Това е от Деян Атанасов. Благодаря ти много, Деяне. Оставам твоя фенарт тук. Мерси за донейшена. Така, ей, така, свършихме. Браво. Ай, тук една жълта, сигурно ви буде очите вече. Искате да отварям. Затова я започваме нея. Добре. Тук имаме турба в турбата отново. Затова действаме. Това е това, хора? Чорапи, шушони. Добре, за първи път получавам. Чайте да видя сега, шушони секция едва ли ще имам, защото рядко се получават, но хайде да видим този хуморист, какво ми е написал. Така, първо, subscribe, The Clashers, The Best. Слави, ти си много лъчезарен човек. Аз лично от теб научих много. Пожелавам ти все така напред много късмет и обич на семейството ти. Пъса от Жоро. Жорка, мерси много и за чорапките. Благодаря ти. Дано са от тебе, защото може да се объркали тук нещата. Хайде сега. Мале. Сега изкарах доста работи, хора. Ето така. И тая турба за ето се изпразни тук. Затова почваме ги подред на номерата и с един свитък. Сега. The Clashers номер 1. Здравей, Слави, ти си един много мил, позитивен и усмихнат човек. Правиш много хубави видеа. Абонирах се за теб още когато беше 2000 абоната и ти следя видеата. Много ми харесва твоите топ класации. Също искаш да ти кажа, книгата, която написа, е страхотна. Искам да ти пожелая да стигнеш 1 милион абоната. Моля те, направи видео на Heyday. Знам, че нямаш време, но когато имаш, моля те, пожелавам ти дъщеричката с едно много хубаво детство. Съжалявам за грозното писане. Не, чета го, няма грозно. Фен за Слави се родих, фен на Слави съм сега, фен на Слави ще умра, от гроба ще крещя, да клаша е върха, благодаря ти. Това е от Гергана Георгиева Иванова, Стара Загора. Тук пише отвори. Номерът ми е там. Добре, отварям. Но тук с донейшн си написал номер. Не си пишете номерата, но все пак благодаря ти, че си го скрила. Оставям го този свитък ето тук и мърси за готините думи и за стихотворението, стиховете. Тук имаме едно страхотно малко мече. Куче. Не знам какво ми става. За Слави от The Clashers. Сега да видим сега. Това беше заедно. Напред към 500 000. Съжалявам за горознописа. Това е от Ванина на 11 от Стара Загора. Благодаря ти за рисунката. Между другото много добре ти се е получила. И ето тази. Мерси много, Ванина. Оставяме тук. Турбичката там. Преместихме играчката. Секции. Това е. Организация. Тага. Дядем сега какво става тук. Какво става тук и защо не мога го отворя. Сега ще шуми малко на микрофона, но ще е за кратко. Ето край. Град Стара Загора от Евгений за дъщеря ти. Благодаря ти много. Детски свят, зоопарк. Оставам го тук при нейните неща. Мерси много. Толкова много яки неща и подарявате. Благодаря ви, хора. Наистина много. Здравей, Слави! Първото нещо, което ще ти пожелая, да си жив и здрав. Също така ти и цялото ти семейство да бъдете много здрави. Напред към 100 000 абоната, 100 милиона абоната. Ако имаш възможност, снимай повече на Minecraft GTA. Добре, Minecraft няма да имам, айди. От Евгений Василев, 3-ти В клас за Слави. Слави, обичам те. Благодаря ти много, Евгений. Мерси и за старанието, и за подаръка книжката на малката. Много е мило. Така, айде по-голямата турба.
естествено ще ми трябва хирургическата ножка. И да видим. Тук нещо интересно има. Пакет. И свитък. Турбата изчезна. Да видим сега свитка първо. Имаме снимки. Абонирайте се за The Clashers и The Clashers Gaming. Напред към 500 000 абоната. Съжалявам за грознописа. Имаме снимчици. Показвам ви го и на вас. Я да видим сега. Тук пише отвори. Това е от Свети, Стара Загора. Имаме въпроси. Ясно. Който е любимият цвят? За трети път, черно. Който е любимото животно? На кучета много ги обичам. Ако можеш да си избереш една супер сила, каква би била тя? Микът на Супермен. Тя, той има всичките супер сили в едно, което си е супер. Така че надявам се да ти отговорих на въпроса. Хайде сега да видим какво е това. Отново ще шумим малко повече на микрофона. Но това е положението. Имаме... Така, имаме един пакет. The Clashers. Това е за Никол. Внимавай да не го срежеш. Здраво е! Здраво е на Никол, мечето е здраво. Ставаме го тук. Благодаря ти много. Така, тук нямаме нищо. Clash of Clans. О, Барбериан. Вече ще ми стават. О, меча му. Те, къде ги продават? Аз не съм ги виждал до сега. По принцип, нали, Supercell имат само права на тези работи. Уж. Вече още един Барбериан, голям и малък. Благодаря ти много за подаръците. Мерси, наистина са много яки. Продължаваме нататък, защото трети час снимам. Да видим какво има тук. Три свитъка. Опитах се и трите да ги хвана, но не успях. Добре, тук нищо не пише. Махаме. Започваме с номер едно. И, ей, браво, Спайк. От Краси. Здравей, Слави, аз съм Краси от Стара Загора и ти пожелавам да си жив и здрав, малката ти дъщеричка да е все така хубава и да постигнеш 1 милион абоната, да правиш все така яки анбоксинги и да снимаш видеа на Fortnite и Brawl Stars. Слави, ти си ми най-любимия влогър на света и последно да правиш яки топ класации. Благодаря ти много, Краси. Оставям го този твой свитък ето тук. Продължаваме с другия, да видим от кой е или... Здравей, Слави, пожелавам ти много висоти на Fortnite и да купиш и спечелиш нови скинове. Благодаря ти. Това е от Денислав. Имаме Raven. Той Raven е много як. Мисля да си го взема, ако го видя на оферта. Така, това мога ли да го приспособа? Другото нямаше да мога, че е по-дебел картона. Така. Слави, ти си ми най-любимия влогър. Пожелавам ти да имаш 1 милион абоната и да правиш готини клипчета. Лайк, subscribe, мини пека. The Clashers Master на Fortnite от Денислав отново. Между другото имаме и нарисуван. Благодаря ти много. Този обаче се е по-сгънат. Така че го оставям тук. И така. Продължаваме много смело напред, хора. Тук един свитък ми се подава. От една по-малка турбичка. Опа. Тук има Слави, ти си най-добър. А, това го четахме. Я да видим този свитък, че ми е интересен сега. Уау. Имаме топ мистериите на България и Мортис. Здравей, Слава, изключително много ме кефят клиповете ти и контента ти. Също много ми харесва книгата ти. Надявам се да стигнеш дори 1 милион абоната, да обиколиш цяла България и всички туристически местности. Също имам въпрос. Гледал ли си да се изгубиш нарочно? Ако не, по-добре я виж. Извинявай за грозните рисунки от Павел. Пак и смела котка войн. Котка войн. Не се карайте с Мортис. Ще се оправим. Ще се оправим, като се науча да играя. Ще се оправим и с него, макар че малко нърфнаха. The Clashers. Я да видим другия свитък. Тук пише обичам те, Слави, и отвори. Подарък за дъщеря ти, сърчицата. Супер, благодаря ти. Дано да не съм изгубил нещо. Подарък за дъщеря ти. Отвори го много внимателно, го скъсах. Мерси много. Ма защо няма име? Няма име никъде, хора. Пишете си имената, бе. Виждате, че всичко се смесва по тези фен срещи. Имаме и донейт. Така, оставам го тука. Турбичката е там. Сега, те ясни са за кой е. Отива мале нейната секция, вижте хора. Слави The Clashers от Йоана Жилова. От Йоана, да не ти объркам фамилията. Ето,
Слави, продължавай все така. Винаги когато има ново видео, аз го гледам. Гледам те от една-две години, като за първи път те гледах, първи път си виках, мале, този е много як. Първото видео, което ти изгледах, беше топ 10 мистериозни снимки и от тогава гледам почти всеки ден. Обичам те, Слави, никога не спирай с видеята. Много ти благодаря. От това е верна фенка Йоана. Мерси много, Янка, за милите думи и за това, че постоянно ме подкрепяш и за рисунката. Оставяме тук, надявам се да си видяла фен-арта, защото има много хора, където си ги пропускат. Но аз продължавам тук да си дърпам откъдето мога кутийки. Между другото останаха предимно кутийки, като гледам. Вижте един, който е малко с този Apple лого, викам Deja Vu ли имам. 2019 400, 2020 500 000. Е, надявам се още тази година да ги ударим, хора. Така, здравей, Слави, аз съм ти голям фен. Пожелавам ти до година да стигнеш 500 000 абоната, пък и кой знае, дай Боже да стигнеш 1 милион. За мен ти си човекът, който прави най-яките и най-добре обработени класации и изобщо видеа. Гордея се с факта, че си един от ютубърите, които дават толкова пари за ревютата си. Твоята книга е една от най-интересните, които съм чел някога. Да си жив и здрав ти и цялото семейство. Сега, не всички неща, които правя анбоксинг, си ги купувам. Даже повечето ми ги изпращат. Галин Колев го е написал това. Хайде ми, какво съм изпратил тук. А, имаме някаква старина морета. България. Не знам дали си видя на камерата. Оставам я. Така. Мерси много, Галин Колев, и благодаря ти за пожеланията. Много се радвам, че ти харесват нещата и книгата най-вече. Дърпам си една турбичка тук да видим какво става сега. Свитък едно, свитък две, турба едно, турба две. Тук е яко натъпкано, хора. Който ми е дал тази турба и се надява да му е сам фенарта в нея. Съжалявам за разочарованието. Просто... Мале, колко много играчки. Така. И останах само кути. И ще приключим сигурно в рамките на този епизод, хора. Така. Сега, тук имаме едно мече. С един... Оп. Къде избяга, бе? Къде избяга? Така. С един свитък, да го проверим. Слави, много ти благодаря за всичко, което правиш в YouTube и ме забавляваш, като си пусна твой клип. Продължай към 500 000, ти си най-готен ютубър. Извинявай за грозното писане. Бонус, Слави The Gamer от Тони. Това е бонус, че тук няма нито въпроси, нито нищо. Може са изпаднали. Това е от Тони Аков. Или Анков. Не мога да го прочета. Благодаря ти много, Тони, за свитъка и за подарък. Продължаваме нататък, тук имам много подаръци, един шах, разни играчки, просто изпаднаха от турбата. Имаме един фенарт, The Clashers Fortnite, лайк, бонус, това е от Денис за The Clashers, благодаря. Празна турба, тук стана пълно мазало, хора, пълно мазало, я да видим сега нататък. Ти си велик, вижте един мощен свитък, който е изграден от 4 части, хайде да почнем да четем. Здравей, Слави, аз съм ти много голям фен, следа те откакто правиш топ 10 видеа за Clash Royale, защото не харесвам Clash of Clans. Не ме влечаха канали за тази игра. Не мога да разбера как за 2 години и половина, доколкото не се лъжа, прави 400 000 абоната, надмина Емил Конрад. За толкова малко време ти си ми най-любимия български ютубър и ти пожелавам да станеш 500 000 абоната в най-скоро време. Също така много късмет, щастие, винаги бих искал да се видя с BG ютубър и това беше точно ти. Много ти благодаря. Има и донейшън, който сигурно е изпаднал. Не знам, няма го тука. Ето информация, която научих от видеото за 50 невероятни факта. Пълното име е Слави Николаев Панайотов, роден на 27 август, което прави 32 години. Ти си роден в Пловдив, любимата ти град е Пловдив, най-голямото си постижение книгата ти. Имаш дете на 10-11 месеца и се казва Никол. Любимите ти занимания са да ходиш на кино и да пътуваш. И си завършил английска гимназия в Пловдив. Браво! Знаеш много за мен вече. Много хубаво рисуваш, между другото. Това е от Димитър Славов и отзад имаме The Clashers за Слави. Не знам дали се вижда хубаво на камерата, но този свитък идва вече тук. Така. Този прочетахме ли го? Не. Така, тук е изпадна нещо. Я да ви какво е това. Това са някакви листчета, хора с усмивчица, оставам ги тука. Но да видим свитъка. Стихотворение. Дай да го прочетем. За разлика от канала на PewDiePie, твоят си е направо рай. Супер. Тръгвай ти към милион абонати, даже ти пожелавам да си купиш Мазерати. Хейтерите нека те избягват, а дислайковете нека се премахват.
Тръгвай бързо към върха. Слави е идолът на вечността. Много ти бъде, много готино. Много съжалявам за грознописа. Ако искаш, му направи експертиза. Добре. The Clashers Gaming, най-ново Fortnite, Brawl Stars, други, Last Day, Clash of Clans, The Clashers, Top 10, други, 50 невероятни факти, отпускащи класации, които са вече развлекателни. Ревю, много ми хареса книгата ти, как започва с Баба Ванга, хареса ми и тайните на миналите цивилизации и третото око, както и мистериозният триъгълник. Много ти благодаря. Така, това обаче от кой е? Защо не пише сега? Защо? Защо не пишете? Благодаря ти много. Лично за Слави, топ мистериите на България. Обаче не пише от кой. Ако си го познаеш, мерси за стихотворението, наистина е уникално. И за писмото, и пожеланията, и за това, че книгата ти е харесала. Сега, продължаваме нататък тук с една турбичка. Това се сещаме всички за кой е. Отива си при нейната секция. И да видим. Слави, ти за мен си много добър, лъчезарен и възпитан човек. Надявам се да достигнеш 1 милион на годината. Успех от Стели... Бличева. На 9 години, извинявай, ако не ти прочитам, много съм зле с четвам. Казвам ви го на ръкопис, много трудно чета. Така. Тук имаме една турба заклещена от Тиксо, което трябва да се приборим така. И да разкъсаме. И успях. Така, я да видим какво става тук сега. О, имаме книжка. Имаме играчки. Гайте, какво става играчки. Само да ви да няма някои писмо, което съм изпуснал. И да, за малко да стане фал. Така, за да разслаби. Аз се казвам Георги от град Стара Загора. Пожелавам ти да стигнеш 1 милион абоната, да си жив и здрав. Послеплис, ти си най-добрият ютубър за мен. Благодаря. Тук имаме още една турбичка, където имаме Слоновете книжка. Тя е за малката карти. А, имаме и донейшн тук в картите. За малко да го пропуснем, благодаря. Оставяме го тук. И това тук. И това. Това там. Тук имаме тефтерче. И приказки за тебе. Мерси, книжки, много обичам. Оставям ги тук за малката, това се предполагам за нея. Тук имаме един тефтер, който е празен. Ноутбук. Оставям го тук. И така, продължаваме нататък, скъпи приятели. Дърпам си вече от по-далечните. И тук имаме мистери боксове. И по-скоро два на брой с една турба и един свитък. Почваме с свитъка. Показвам го на вашите екрани и имаме 400 000 към 1 милион. Здравей, Слави, ти си най-якият ютубър. Правиш много интересни топ класации, които ни помагат в училище. Пожелавам ти много щастие и късмет на тебе и твоето семейство. От Валю и Миро. Subscribe и лайк. Благодаря ви много, момчета. Мерси за милите думи и за да не стигнем скоро 500 000, защото това, което готвя, искам да се случи лятото. Защото ще е хубаво да е лятото. Зимата... Имаме от Стара Загора магниче. Естествено отива на хладилника веднага. Веднага след като приключа клипа, няма сега стана да го сложа. Да видим! Тук малко съм го скъсал. Здравей, Слави, аз съм Марти. Здравей, Марти. Опа. Радвам се, че дойде в Стара Загора. Искам да знаеш, че съм си купил книгата ти и е страхотна. Продължавай да правиш готини видеа и да пишеш книги. Много те бива и в двете. Отдолу ще видиш паметника на Самарското знаме. А, да. Които са написани любимите ми ютубъри и както виждаш, ти си първи. Давам ти магниче, за да се сещаш за града ми. Аз винаги се сещам за града ви, спокойно. Слави, айде БГ, Готика, Дидо, Хевенбул и Вената Пъса. Очаквам те с нетърпение да дойдеш отново. Надявам се да е скоро. Благодаря ти за милите думи, благодаря ти, че аз съм отгоре на паметника. Мерси много, наистина благодаря ти. Сега... Успех с Тиксото. Вече ме взехте за мезе. Тук пише успех с Тиксото. Вие какво сме... Ще ме отнея много време или гледай какво става? Гледай сега. Какво това? Тихо, атомно тихо. Така, продължава. Хванах му цаката аз. На тая ножка, човек, ти не можеш да и се опреш. И ето го съдържанието вътре. Хай да прочетем. Слави, надявам се фен-арта да ти хареса. Запазваш ли фен-арта от кого и да е или само който ти хареса? Между другото паза, който ми хареса тук, другите заминават за вилата, където има вече цяла стая с фен-артове и много скоро ще трябва да ги отсея.
Но ще видим кога ще е това. Може ли да направиш шега на Голдъра? Постоянно, сега ще играем Save the World с него, ще го базикам. Така, ако четеш това, значи си отворил кутията. Напред към 500 000 абоната, аз съм от Harmony и се казвам Стоян и съм шестия абонат. Има картичка за дъщеря ти. Успех с тиксото. Спокойно, правихме се. Сега, ако има много тиксо тука... А, няма. Така, тук имаме Fortnite Lama и Слави ZDR Pro. Pro на Fortnite, едва ли. Имаме книжки за оцветяване. Тук. И две играчки, от които едно стики и една количка. Благодаря ти много за кутийката. Оставяме тук, защото е празна. И продължаваме с следващата. Мистери за The Clashers. Тук само две тънки тикса са сложени. Опа! Чакай, защото има нещо. Което е супер. И имаме инструкции, имаме работа. Имаме тук The Clashers отстрани на кутията. Яката работа. Ся, обръщам към мен. Първо, два подаръка. Изненада за Никол. Гръщаме. И това е страхотно кученце. Оставам го тук. И шоколад. Това е за Никол, тя малко още. Така. Това две ли беше? Защото тук има едно. Оле, яйцето се е запазило здраво, хора. Здраво е. Благодаря ти много, много яко. Така. Две. Две. Отвори, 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 тиксото ти. Една рисунка за теб, показвам я, Barbarian, с подпис отзад, мерси. Три, един USB кабел. Ти ако знаеш колко USB кабели съм събрал, я да видим какъв е това, Lightning ли? Ако е за iPhone, ще върши работа. А, за iPhone е, Lightning е наистина. Еми супер, това ще ми свърши работа. Благодаря ти, даже отива директно в чекмеджето. Къде започва да ми върши работа. Така. Нещо около мене пада. После как ще събирам? А, с Владо Николов. Това е Божидар и Денис. Мерси много, снимките не съм си отпечатал. Благодаря ви. От Денис. Чайто ще скъса. О, тук има фейсбуци. Меня зовут Денис, мне 15 лет, я живу в Старом Загоре. Един из моих любимых влогеров. Я долго искам... Не чета много хубаво на руски, ма сестра. Я долго искам с теб... С тех пор, кът ты начал топ-чарта и слави. Я хочу с тобой, чтобы ты очень долго был жив и здоров. Снимал много видео, части приглашал меня и Божидар на свой канал. Вы можете... Подписать се на мой канал, начинаем с мной и Божидар. Така, горе-долу разбрахте, той е почти като българския, но благодаря ти, телефонен номер има, затова го сгъвам назад. Мерси много за старанието. А, тук имаме банера, много яко. С усмивки отзад на Божидар. Така, оставам го е тук. Номер 4. Донейшън за канала. Благодаря, момчета, наистина няма нужда, много оценявам. И още една петарка. Чакайте да се изкарам внимателно, да не скъсам и нея. И оставяме ги тук. Така, сега чакайте, че тук имаме писмо. Подаръците са изготвени от Божидар и Денис. Уважаеми Слави, аз се казвам Божидар и съм на Стара Загора на 15 години. Ти си един от моите любими ютубъри. Аз съм един от първите абонати и лично за първи път чух от теб, когато братовчет ми каза, че с Юмит правите видеа за Clash of Clans. Тогава и аз гледах няколко ваши видеа, много ми харесаха и се събскрайбнах. За първи път вие бяхте около 25-26 хиляди събскрайбъра. И от тогава никога не съм пропускал каквото и да е било твое видео. От топ класациите на много ми харесва топ 10 най-мрачни факти за Чернобил и предсказанията на Ванга. Слави, пожеланата е в бъдеще да имаш още много креативни идеи за повече видеа и анбоксинги на смартфони, екшен камери и други устройства да правиш. Аз мисля да започна собствен канал и си купих екшен камерата Zero Flow. И съм с нея на един трепод. Сега започвам да си правя софтбоксове, защото обичам да ги създавам, а не да ги купувам. Ако мислиш, че първо време тази техника ми е достатъчна, и ако имаш време, може да се свържи с мен по социалните мрежи. За първо време ти е достатъчна, разбира се. И софтбоксове можеш много лесно да си направиш. Взимаш един кашон, една кружка, слагаш някакъв чаршав или бяла хартия и си готов. Така че действай, техниката не би трябвало да те ограничи, важното е да имаш хубави идеи, пък по-нататък ще дойде и техниката. Така беше и при мен, аз започна да снимам от телефона. Та това е. Благодаря ви много, момчета на Божидар.
и на... Ей, как се кажеш ти? Денис? Денислав, чакайте. Божедар и... Как се каже другото момче? И Денис, и Денис. Точно, виж, че се запомни. Така. Сега, имаме една малка тук хубава турбичка. С едно вентилаторче. Е, да беше сложила батерии. А, то има. Те са паднали. Тъкво ще я кажа да беше сложила батерии, защото ще умра от жега. Вече тук 4 часа снимам фенартовете. О, красота! Заслави, тук съм ти оставил нов вентилатор, че една фигурка на CSGO, Star Wars за спомен, пъс смени батериите на вентилатора лятото от Жан Сидеров. Благодаря ти много, Жан. Бъдеще световен шампион по бокс тази година, имам европейско първенство, пожелавам късмет. Първо място ти пожелавам не само на това първенство, ами и на всички следващи. Тренирай здраво и ще го постигнеш, сигурен съм. Мерси и за това. Сега вентилатора го ще го спра, че шуми на камерата, иначе се разходих. Мерси много, Жан. Чакайте бе, тук бисквитката, нали знаеш къде трябва да отида? Да се отчитаме после. Така. Кръгъл Сок Мистери Бокс. Отваряме. Така, чакайте сега. Кутията е със съдържание. 10 мистериозни неща. Писмо. След като отвориш нещата, само тогава. Череши от ластици. Лайм от ластици. Мале, мале, мале. Какви са тези неща, бе, хора? Тук ще става много сложно. Ето ги ластиците. Ти правиш всичко от ластици, не? А има и фигурка. Кой имаш тук? Маркет чеда ли сега? За спомен. От кой е това? От Венелина Енчева, град Стара Загора. Благодаря ти много за всички ръчно направени неща. Обаче толкова добре си ги опаковала, че ще трябва да ги разглеждам после всичките. Здравей, Слави, ако четеш това на камерата, здравейте! Подготвили сме Мистери Бокс, нещата в кутията са ръчно направени, освен бонуса, но иначе са от мен. Надявам се нещата да ти харесат. Книгата ти е уникална, продължай се напред. Благодаря ти много, обаче ще ми отнеме доста време да разгледам всички неща, които си ми направил, затова ще си ги направя за после. Но иначе ето е кутията на Венелина Енчева. Благодаря ти много, Вени. Поставям си я за после. Аз после ще имам още толкова разглеждане на фенатовете хора. Така, оставахме само с още 5-6 кутийки и приключваме. О, тази е тежка. Така, тук махаме. Преглеждам си нещата, да не пропуснем нещо, хора. Оп. Ето, вижте, тук имаме едни играчки, даже смятам да ги погледнем тях. За малката имаме супер яка играчка, от кой ни е? Не пише, хора, пишете навсякъде, на тях, с маркери, няма проблем. Пишете ми просто да знам, да мога да ви спомена и да ви благодаря. Тук никъде нищо не пише, но мерси на този, който се е сетил за това, за тази играчка за малката. Сега започваме с по-тежката кутийка. Така. Мале, тук има доста неща. Показвам съдържанието на камерата, да може да се види. Сега. YouTube Star, The Clashers. Слави, 400 000 абоната. Здравей, Слави, сигурен съм, че всички твои абонати пожелават всичко най-хубаво и най-важното след продължение. Не рисувам страхотно, както казах, по-важно е да сме живи и здрави, точно така. 500 000 тази година също, ако можеш още съвети за Mortis, добре. И таймера, трябва да сменяме картите. Продължаваме след смяната на картите в фотоапарата. Чакайте, тук закачих още няколко фенарта. Така, Кристиан, това е от Виктор, Кристиан, Николай, Зори, Александра от Стара Загора. Моля те, направи клип с мистери бокса, който ти подаряваме. Ето го. Много обич от нас, старозагорците, и моля те, посети ни пак. Със сигурност, ти си уникален ютубър, послепис. Взехме подарък за твоето слънчице. Благодаря ви много. Ако искаш, направи клип за нашия град, защото е много красив. Ще те гледаме и подкрепяме. Обич от нас. Благодаря ви много. И да видим сега какво става тук. Мале, колко много подаръци сте ми взели. Мале, мале, мале. Така, тук имаме за малката. Оставям, очаквам, че малко се разгънаха. Тук имаме пак за нея подарък. Страхотни сте, страхотни. Тук, о, какво е това? Сребърна турбичка, мистериозна. Да видим. А, имаме часовник. Ето го. Много яко. LED watch. Оставям го ето тук. Супер, благодаря. Мале, толкова много яки неща. Уникален магнит, който отива веднага на хладилника.
Сега, да клащаш с YouTube кейс, за iPhone 10, даже и за 10, за 10S Max е, хора. Дали ще влезе на камерата обаче? Благодаря много, ще го тествам. Тук имаме чаша от Лондон. Леле, страхотни подаръци, направо много ви благодаря. Наистина, момчета и момичета, които сте направили. Аз не знам къде да ги оставям вече, толкова са страхотни. Стара Загора чаша. Това вече от тук нататък, тук си пием кафето. И... аз ако не са порежени на буда нещо... Опа! И Brawl Stars! Brawl Stars с главничка! Много яко! Дано да... не вярвам да се отваря, оставяме така, защото е много яка. Някъде ето тук като талисман да стана по-добър. Така, хора, оставям кутийката, която е празна, ето там. И ви благодаря за уникалните подаръци, за чашата от Лондон, от чашата от Стара Загора, разбира се, магничето, всичко, което ми подарихте. Уникални сте, много ви благодаря, съм ви признателен. Сега да видим следващата. Раз. Раз, нещо дрънчи вътре. Так, сега да видим сега какво ще дрънчи така. Показвам. Така, сега, картите са ясни, оставяме ги тук, имаме страхотен рапан. Със сигурност не от нашето Черноморие. Благодаря много. Ао, тези топчета много, те много ги обичам. Това са такива като антистрес. Много добре ще ми подействат. Оставям ги ето тук. Имаме писмо. Здравей, Слави, ти си един от любимите ми ютубъри. Подготвил съм ти този нарочно гадно направен мистери бокс. В него всички неща символизират... В него всички неща символизират неща. Магнитните топчета са символизират мене метичността, с която... ох, магнетичността, с която привлича хората към канала ти. Благодаря. Стотинката символизира първата стотинка, която си изкарал от YouTube. Добре, ето я, оставяме тук. Звукът на нашето Велико море. Рапанът символизира звукът на нашето Велико море. Благодаря. Картинките символизират... може да беше такъв... ако не беше... какъвто можеше да си, ако не беше такъв нуб на Fortnite. Добре. Благодаря ти много. Мерси за мистери бокса и за подаръците и рапана и всичко е много красиво. Оставяме го ето тук. И така, хора, наближаваме края. Имаме два мистери бокса тук, които ще отворим. И... след което следват още 4 и това е епопеята, наречена Стара Загора, ще приключи. Ако знаете какво е около мене, не знам как ще се оправим. Нинджаго. Вим. Тук аз като една истинска нинджа разрязвам. Значи честно ви казвам, с това тиксово ще ме побъркате. Честно ви казвам. Имаме писмо. Добре, отворихме малко нескопосно кутията. Няма нищо по нея, затова направо ще пристъпим към писмото. Така. Здравей, Слави, да си жив и здрав. Дай Боже, всеки му живи и здрави всички. Аз съм Александър на 14 години. Извинявам се, ако пиша грозност. Грозно. Аз всъщност знам за теб от един месец, но ти се издигна в очите ми само за 2 дни. Първо изгледах клипът и топ 10 животни, които се радваме, че си изчезнали. Тогава си казах, супер, в YouTube има нещо научно на български. И така започна да гледам и да гледам и все повече да те убеждавам, че си добър човек. Тогава ми излезе началната страница на YouTube, твоя клип, събудих се със страхотна идея. Това да дадеш парите за някакви си джемове в Clash of Clans за деца в нужда, вече ме направи твой почитател. Тогава започнах да те уважавам много. Да, наистина беше много яка идеята. И дано съм стимулирал още хора да даряват, вместо да ги дават за джемове. Купих си книгата, но се чуда нещо как да я ударя един мощен лайк. Ето тук можеш да удариш един мощен лайк, оценявам го. И последно, доколкото знам, ти обичаш родината си и да помагаш на хората и да вдъхновяваш чрез клиповете. Ето една много добра идея. Само предлагам. Има едно дружество БДЗ, Българско дружество за защита на птиците, БДЗП. Това е една организация, която се бори за опазването на дивата природа и на застрашените от изчезвани видове, например египетския лишояд. Да, той живее в България. Кръстен е така, защото мигрира в Египет. Казвам ти това, защото ти би могъл да събудиш интереса
и състраданието на децата, които гледат към тези изчезващи животни. Надявам се да не стана дълго. Не е дълго, тук е окей с Барал. Наистина, хора, аз много обичам България и нашата природа и гледам по всякакъв начин да я защитавам. Затова, ако трябва да кажа едно призвание към вас, най-малкото нещо, което може да правите, всеки ден е да не си изхвърлите боклуците навън. Това е най-малкото нещо, което може да направите. И сега, тук имаме предупреждение, лепкаво е. The Best Clasher, сигурно още не е изсъхнало. Да го приближа още малко на камерата да се види. Много е готино, благодаря ти. Чакай сега да видя. Да, още лепне между другото. Сигурно трябва да изсъхне. Оставам си го ето тук. Предупреждение, лепкаво е. Благодаря ти много. И готва някои неща, и свързани с книгата, и с България, където ще имат такива послания, така че се надявам да помогна наистина. Така, хора, обичайте България. Наистина, това мога да ви кажа и си я пазете. Това е нашата родина. Тук сме си вкъщи. Така, я да видим сега следващото. Главно писмо, само че кутията не видяхме. Отвори на видео. Instagram, Mystery Box, Instagram. Здравей, Слави, надявам се това, което съм направил да ти хареса. А нека сега малко предистория. В принцип, обичам да правя нещо от нищото, т.е. търсих много как да си угодя и накрая намерих моето хобби. Оригами. Тук съм направил малка част от това, което мога, надявам се да ти хареса. Това е картофче от Дариел, Димитър и Желю. Това е писмото. Опътване. Ох, мамо. Сега. Звезда. Шурикен. На мен ми е любимият оригами, понеже ако го хвърлиш във въздуха лети. Верно лети, бе? После трябва да го намеря. Там. Това... Хенд Канун. Не знам какво да ти напиша за него, може да му направиш някой як скин. Това като оръжие. Добре, чакайте да видим нататъка. Да танк. А, ето го танка. Така, това е ясно. Просто страхотна декорация. Знам, че последното липса, но не знам какво да напиша там. Танка е много як. И последното липса, но не знаеш какво да напиша. Това, като... това е лебед, бе. Веднага го познах. Така, мерси за яките оригамита. Оставям кутията ти тука и със сигурност ще им намеря някъде приложение из стаята. Продължаваме нататък обаче. Имаме още един. Останаха още 4 мистери боксови хора. Мистери бокс? Не. Отваряй. Бум! Отворих! Ядем. Книга имаме. Трите смъртни гряха от Димитър Вълев. Интересно. За Слави Панайотов. Мерси. Благодаря за книгата. Продължаваме с Мистери Бокса. Така, имаме много, много карти. Мече за малката, естествено. Благодаря ти. Така, вадим свитъците. Картите. Аз направо ще взема да ти използвам тази кутия, защото и без това е пълна с карти. Там да оставям нещата. Това какво е сега? Сам накрая твоята награда, извинявай ако пиша грозно. Това ще го отварям после, защото е с изолир банд. Там нещата са още по-сложни от тиксото даже. Ако искате да ме накарате да страдам, изолир банд, по-зле от тиксото. Здравей, Слави, аз се казвам Йордан, на 12 години от град Стара Загора. Радвам се, че дойде тук, като разбрах, че ще идваш в Стара Загора, направо не повярвах. Много се радвам, че дойде. Ти си ми любими ютубър. Бях страхотни топ класации, малко трудно разчитам. 50 невероятни факта. Аз оценявам всичко, което правиш. За нас и гивуайта и много други. Гледам твоите видеа от много отдавна, преди да получиш плей бутона. Искам да ти задам един въпрос. Други ивенти в Стара Загора ще правиш ли? Надявам се, наистина. Слави, аз не съм от тези хора, които ти дават тел номер, но това е моя 555. Това е последното. Ох, не мога да решите наистина. Така, я да видим от кой е. Йордан, да, той си каза в началото. Мерси много, Йордане. Тук ти ми каза за наградата и тук имаме още едно нещо. Я да го отворим. Скар. Слави, не мога да рисувам, но се постарах. Надявам се да ти хареса. Знам, че не мога да рисувам, затова е. Ти го казвам, Слави, да бест. Благодаря ти много. Мерси за Мистери Бокса и за старанието, което си вложил и се надявам пак да се видим някой ивент в Стара Загора. Ще видим живот и здраве, какво може да организираме там, защото наистина атмосферата, която направихте е просто невероятна. Така, продължаваме нататък с... Ох, това тихо, ще ме уморите. Просто ще ме уморите. Assassin's Creed, имаме принт.
това е от Николай Одесиус, фен на Славия The Clashers, дано ти хареса уникална сова. Уникално красива сова, показвам я. Така, сега да видим обаче Mystery Box. Съжалявам, че има много телефони, номера, просто не го показвай, моля те, не смесвай фен-арта, обичам те. Това нещо като Mystery Box, дано ми разчетеш писането, много е готина твоята книга, вътре има и неща за вкъщи. За да клашаш, той е Слави, снима инструкции, веднага ще ти изкочи и ще пише, виж първо това, ако може снимай го как го отваряш, дано ти хареса. Всички от класа, не точно, почти, всички те знаят и ще дойдат. От Николай Одесиус. Добре, Ники. Хайде да видим сега, какви си ги свършил тук с тиксото ти. Как си се постарал да ме затрудниш. Так. Так. Ето така. И инструкциите. Естествено са на първо място, затова си ги оставам. Отвори първо писмото. Къде е? Чай да видим дали не е тука. Що като има бокс, трябва да има и такова. Това ли е писмото? Не. Не мога да видя, хора. Сега, като направите така, не мога да... Вафа борвец. Добре, отварям наред. Отварям наред, защото тук имаме... Тук имаме карти, май. Човече, така си ги опаковал, че направо ще не се тъжни живота. Имаме националната лотария. Ти просто си ми събрал рандъм неща. Нещо изглежда като бомбон. Няма видим. Бомбон ли е, не е ли? Бомбон. Ха, нощ. Добре, разбрах. Ти си скомбинирал някакви доста неща. Това какво е? Дано ти е леко по... мини нощ. Добре. Благодаря ти, не мога да разгледам всички, защото си ги опаковал много яко. Тук имаме нещо друго, доста подаръци. Мерси ти много, Николай, но ще ги разгледам по-късно, затова ги оставам тук. Както опаковате в кутия, после в турба, после в други неща, ми става много трудно за камерата наистина. И виждате колко е пълно всичко. Затова продължаваме нататък с една черна кутия, The Clashers. И вътре дрънка стотинки. Това е от Преслав, Никола, Даниел и Димитър. Отваряме. О, имаме като игра, The Clashers. А, тук ми е бюрото, хора, вижте, те са направили като... Като стаята ми. Не знам дали се вижда хубаво. Легло. Има и донейшени. Да, уникални сте хора. Наистина страшно въображение имате. Браво, между другото, момчета. Ево, оставам донейшени тук. Благодаря ви за което. Но наистина уникално въображение имате и за вратата. Малко сте объркали раз... такова движение. Това да е. Айде, как аз съм сложил мебелите, но наистина много яко. Благодаря. Оставам го тук. Мерси много. Това сигурно са един от най-готините боксове, които съм получавал. И сега, хора, кулминацията на вечерта. Вече не знам кой е час, сигурно се над третия. Отваряме последния Mystery Box и приключва епопеята ни с старозагорските фен-артове, хора. Наистина уникален, уникален град. Затова, я да видим сега последния. Маля, ако аз съм на място на последния човек, който си каза, 3 часа гледах се накрая, чак накрая. Да беше казал, че можеше накрая, ми не знам, не ги подреждам подред. Така, съжалявам, че си чакал толкова дълго време. Лайк и субскрайб, напред към 1 милион абоната е първото послание, което откриваме в този бокс. Ядем какво е второто. О, това заболява. Озон, промокод Clashers за 10% отстъпка. Благодаря ти за подкрепата и мерси, че използвате моите кодове във всички сайтове, Ardis и Desktop и Озон. И тук имаме вече послание. Здравей, Слави, много се радвам, че дойде в Стара Загора. Първо, ме беше страх да дойда, но после се престрашихме. За какво те е страх, аз няма да те изям. Искам да ти кажа, че ти си най-добрият ютубър в цяла България. Това за теб е малко, ти си най-добрият в целия свят. От Майя Димитрова, от Майя Димова, извинявайте, от Майя Димова на 9 години. Благодаря ти, майче. Изобщо не трябва да се срамуваш. Предполагам си изкара добре в Стара Загора, пиши ми коментар, ако е така. Имаме един принт тук на Fortnite. За дъщеричката, животните. Благодаря, много сладко. Поставям тук. Тефтерче, в което може да се запиша с идеите за видеята. Супер идея. Също ти благодаря. Майя, страхотен фен арт. Извинявай, че трябваше да чакаш до самия край,
на това видео, за да го изгледаш. Съжалявам наистина. Надявам се да съм обърнал достатъчно внимание, да ти е харесал ивента в Стара Загора и като цяло видео, двете видеа за старозагорски фенарт. Най-многото фенарт, който съм получавал сега, набързо тук ще разбутам, да видя да не съм изпуснал нещо. Ако е така, се извинявам предварително, но ако намеря нещо, което не съм отворил, ще го запишем отделно и в някой клип ще го покажем. Така, тук това. Добре, всичко съм прегледал, хора. Сега е момента, в който аз ще ви благодаря за целия този труд, който сте направили. Мен ме чака още час и нещо тук разпределяне на нещата и гледане. Така че имам още доста работа по фенарта, но благодаря ви адски много за това, че дойдохте в Стара Загора и направихте тази невероятна атмосфера. Такова нещо наистина не сме виждали отдавна. Старозагорци сте много активни и сте страхотни. Благодаря ви. Второ, благодаря за времето, което сте отделили за това фенарт. Надявам се да сте ви харесали видеята и да сте си ги видяли. Най-малкото нещо, което мога да направя за вас е просто е така да ги отворим в клип и да им се порадваме заедно пред всички наши зрители, които да оценим вашия труд. Да, това е. Закриването на турнето в Стара Загора беше едно уникално изживяване за мене. Всички градове, които бяхме, това са, разбира се, София, представянето, Пловдив, Варна, Бургас, Русе, Велико Търново и закриването в Стара Загора, прекарах си страхотно, накарахте ме да се почувствам като наистина един много-много обичен човек. Радвам се, че мога да ви науча на някакви неща, че мога да ви помагам с видеята си. Надявам се книгата да ви хареса. Обещавам да има още книги, обещавам да има още готини видеа и още поводи да се върна и в Стара Загора, и в другите градове и да се виждаме на такива готини ивенти. Още веднъж, благодаря ви много от все сърце за всички подаръци и за цялото време, което сте отделили за мен, за това, че сте помислили за дъщеричката ми, за това, че сте помислили за жена ми Петя и за всички около мен. Наистина ви благодаря. Ето таймера, точно на време приключваме, хора. Епопеята с старозагорския фенарт. Ако ви е харесал, двата клипа, ако са ви харесали, пръснете по един лайк и да забравяйте да се абонирате за канала The Clashers. А сега мен ме чака още работа. Чао и до нови срещи!